Бих искал да се обърна към професор Петков и да го попитам дали той не смята, че в България има една много сериозна спирачка, която се нарича валутен борд, която вече 18 години практически убива всякаква стопанска инициатива. И когато днес в условия на световни валутни войни ние наблюдаваме едно непрекъснато усилие на големите държави да девалвират собствената валута, ние продължаваме да си крием главите в пясъка и да търсим какви ли не причини за това, че няма реална икономика, за това, че няма преки данъци, за това, че се увеличава неравенството, а просто не погледнем нещата в очите и да кажем директно, че с такъв режим на валутен борд ние практически се поставяме в ситуация, в която непрекъснато ще имаме деградация на икономика, непрекъснато изтичане на млад научен потенциал, на млади кадри, трудоспособни. Забележете, че в момента завършват наши бакалаври, степен бакалавърска, и оттам насетне ние практически вече не можем, за първи път това се случва в УНСС, не можем да си напълним магистърската степен. Младите хора напускат България, защото няма перспектива за реализация. Няма къде да се работи, няма къде да се приложат знанията, опита, който постепенно натрупват. Така че нека да говорим именно за реални проблеми, свързани с това как да предизвикаме възраждане на нашето производство, национално българско производство в контекста на валутния борд. Благодаря още веднъж за предоставената дума. Предполагам, че професор Петков ще взема думата само една петка. Колкото разбрах, професор Петков, това е една универсална тенденция. Повечето страните няма валутен борд. Така че надали това е поне основната причина за явлението, което ние дискутираме. Но така е, че професор Петков няколко думи за валутния борд и коментара на колегата. Вижте, имаше смисъл да се спори полезен или не е валутния борд първите няколко години от неговото въвеждане, когато нямахме никакъв опит и се позовавахме на това, което се случва в Аржентина, други краища на света. Специално изучавахме опита на Естония, която първа започна и така нататък. Днес, не днес, а тази година празнуваме, отбелязваме 18 годишната от въвеждането на валутния борд. Валутния борд е превърнат в свещена крава. По него не смеят да говорят, да пишат, да коментират най-авторитетните икономисти. Ако се обади, го обвиняват в нещо като нихилизъм, анархизъм, че искаме да доведем нещата обратно до 96-97 година, когато банковата, финансовата система и системата на доходите беше в руини. Но аз имам своето мнение, ще отговоря на това, което доктор Хитов казва. Валутният борд в България може да се отмени с политически консенсус. Не виждам някой достатъчно силен и куражлив политик или формация, лидер, движение, които да отидат към това нещо. Затова нашата роля на икономистите е да показваме няколко неща. Първо, няма сериозни доказателства, че валутният борд влияе позитивно за постигане на устойчиво равновесие в не в икономиката, да вземем в валутната сфера, валутните операции. Валутният борд е въведен с фиксиран валутен курс от 2:1. Фактически, това хора като теб, които се занимават с подобни неща, знаят, че фактическото съотношение днес е 3:1:1. Кажете ми какво става с другите губещи с проценти. Значи, де-факто вече българския лев се е девалвирал въпреки наличието и действието на валутен борд. Второ, заради валутния борд ние нямаме право да прилагаме този инструмент за количествени облекчения.
и наливане, печатане на пари и наливане на пари чрез банките и по други начини в икономиката. Но ние вече тръгнахме по друга линия, да осигуряваме кеш и това е рязкото нарастване на външния дълг на България. За година половина двойно. И сега се обмисля какво да се прави по-нататък. Трето, валутният борд не гарантира стабилността на банка, на самата банкова система, което се показва от случилото с КТБ. До тук е доказано, че 3 милиарда и 800 милиона лева от парите на данъкоплатците са прехвърлени към банковия сектор, не само към КТБ. А общата сума на преките и косвените загуби, икономисти като колегата Хърсев изчисляват на 10 милиарда. 10 милиарда лева. Значи все още не сме изконсумирали всички негативни от това нещо. И приключвам с една оценка, която чух от новия изпълнителен директор на Societe Generale, който се връща. Той е фламандец на френска служба, работил в Русия и дойде в България, така че има достатъчно опит. Доста модерен банкер. Когато го попитаха колеги защо Румъния изпреварва България от 3,5-4 години, той каза, една от причините, че в Румъния няма валутен борд. Това го отговори директно. Има един човек, който е написал книга за валутния борд. Това е бащата на българския валутен борд, който не е провъзгласение за баща Стив Ханке, един посредствен професор от Балтимор, а това е бившият финансов министър и наш колега от университета Красимир Ангарски. Но не ще да я публикува истината за валутния борд, защото въвеждането на валутния борд в България стана последния начин. Служебното правителство, водено от Стефан Софиянски, беше поканено от Международния валутен фонд в Вашингтон на тайна вечеря. Това не е толкова тайна. Тази вечеря присъстват премиера и Красимир Ангарски. И тогава Майкъл Деплер, който е идеолога на валутния борд в България, той и преди това една година пропагандираше да въведем валутен борд, се обръща към Софиянски и казва, вие имате ли човек, който да се захване с тази работа, и до него седи Кандесю, защото тъй като кажат кой е, Кандесю, тогава бившия шеф на Международен валутен фонд, ще каже добре и така нататък. И той вика, това е стоящия до мен Красимир Ангарски. Аз това го казвах няколко пъти по телевизията. Непрекъснато като дойде професор Ханки и започва едно ухажване, едно вилно отношение към него. Постфактум, след време, го обявиха за баща, но някой да станат баща след като нещото се е случило. Билодията да става така. Друг е въпросът, че Ханке е бърз защитник на валутните бордове, в това число и на България. Аз съм песимист и мисля, че така ще откараме и ще настигнем Хонг-Конг, който има валутен борд от 48 години, ако не се сепнем и не разберем каква е ролята. Благодаря. Ще разберем се.